Време е за хлябчета с боб. Накиснах боба 12 часа с сол и сода. Изхвърлям първата сварена вода. Боба вече е готов за пасиране. Солта вече е сложена и от тук нататък започвате развитване на въображение. Ето, демонстрирам. Самардала. Това е сушен прас. Чубрица. Задължително куркума. Още малко. И от тук нататък започва пасирането. Пак напомням, че за чистата противовъзпалителна кухня морска сол и каменна сол. Всички останали са изключени. За да се улесня живота, ето го кокосовото масло. Още от сега може да бъде сложено на 1-2 чайни лъжички, защото този път боба беше малко повече. Че куркумата се задейства още по-добре с черен пипър. Приключихме вече с пасирането. Сега приготвила съм тук половин чайна лъжичка сода. Това е сок от лимон. Активирам ги. И докато все още сме в течния вариант на хляба, т.е. след пасирането, веднага, добавям и содата с лимоновия сок. Играе ролята на бакълвер. И сега се започва втория мишмаш. Значи към него добавям бадемово брашно, тиквено брашно, ленено брашно. Имам в момента какво още имах? Елда. Да, значи по-голямата част от брашното е елда. Орехово имам, но за сега ще се въздържа, него не. Това е. Като брашна, тези за сега. Следващото нещо, което добавям е псилиум. Задължително поне 3-4 суфени лъжици. Малко преди да започне да става трудно за бъркане, добавям и едно яйце. Преди добавях един белтък, а сега вече малко го разнообразих с и жълтък. Тази смес не трябва да бъде много гъста. След това продължавам с добавяне на още брашно. Обикновено водещи при мен са елдата и бадема. Това са двете брашна, които много добре се съчетават и с боб, и с леща, когато правя такъв тип хлебче. Така че за мен двата вида са просто универсални брашна. Когато добавям ленено семе, обикновено сега към това количество, което виждате, 2 супени лъжици съм сложила. Току-що ги смлях в кафенелачката. Не го показах процеса, защото статива, който си купих, само стои в София да се го бия в главата, нали, като ми трябва. Обикновено не съм го взела със себе си. Така, в последния момент лененото семе, за да може да запази качествата си. Това е моето тесто. Ако имате възможност, изчакайте го поне 15-20 минути да си отпочине малко и след това вече да почнете с изправянето на хлебчетата. Първо подигах хлебчета на 180 градуса с вентилатор. Ето и вторите чакат след тях. Би трябвало горе-долу за около 30-40 минути да са готови. Пробвате с клечка.